За никого не е тайна, че в България бракът е в криза. Наблюдава се висок процент на бракоразводни дела, самотното родителство, оттам и икономическа задлъжнялост, стрес и липса на качествено време с децата. Според Бургазлии обаче бракът е... Какво значи от жилица? Бургаса по принцип си живеят контрабанда. Никой че не изключва брак, някаква модерна история. Но има си и плюсите свой, съответно брак. Какви са те? Еми много, вързано с задължения и така нататък. Друго какво да бе? Общо взето, поне по нашето време беше така. Би трябвало да бъде нормално да се измени човек и съответно с документи. Защото без документи няма никаква отговорност. Това е като цяло. Ами брака е добра институция, за съжаление обаче нашите младите хора вече това не го спазват. За традициите съвсем се промениха, което е в отрицателния смисъл на думата, защото аз имам деца, които живеят без брак. Еми по принцип, за мен не е... Отживелец е малко, защото аз сега в момента живея на семейни начала, не е брак. Но деня на влюбените е хубав празник. И докато в седмицата на брака целта е насърчаването му, бургазлии не могат да приемат факта, че само един подпис променя отговорностите в едно семейство. Но и нека не забравяме, че може и да се сблъскваме с отрицателните последствия от една криза в семейството, но е и необходимо да се полагат постоянни усилия за нейното преодоляване чрез взаимни компромиси. Защото бъдещето е немислимо без силни и стабилни семейства в България и е без значение дали двойките са сключили брак или не. А наближаващите празници за едни Трифон за Рязан по стар стил и другият, католическият Свети Валентин, също ще бъдат отпразнувани подобаващо от бургазлии, стана ясно още днес.